Коледна приказка. Нощ е, будна съм, навън е тихо, ясно е, не е студено, градът спи. Поглеждам към светлините, тези отсреща и тези горе, над нас, далечните звезди. Звездице нежна, отново наричам моята звезда. Това там е Венера, си мисля, като поглеждам на изток, където високо в небето трептя с червена светлина една от звездите. А къде ли е огромната ярка бяла звезда? И се навеждам извън перилата, гледайки на северозапад. Скрила се зад покривътни и не мога да видя пак тази нощ. Но изведнъж забелязвам движение в небето. Мигновено се премества сякаш някаква светлинка от едно място на друго. Миг след това една звездичка се откъсва от мястото си и се приближава. Леко се увеличава и със сияние долита до мен. Колко красива е в нежно предливащи се бели цветове. Здравей! Казвам и аз, не знаех, че желанието ми ще се сбъдне. Желанията на хората и звездите се сбъдват, когато заслужаваме това. С ангелски глас ме отговаря пространството около мен. А мога ли да си пожелая нещо друго? Продължавам разговора. Когато имаш мечти и когато мечтите ти са красиви, ние звездите знаем това и пеем за това. Тези са най-чудните песни във Вселената, твоята Вселена. А Вселената една ли е? Тихо питам аз. Да, тя е на всички нас. Всеки си има свят, изтъкан от тънки светлини нишки, които са невидими. Това са милиарди светове и кътчета на нашата Вселена. Нишките се преплитат и създават чудни мелодии. Това е гласът на Вселената. Вселената пее. А за какво разказва тя? Това знае всяко дете. Децата са като нас, звездите. Те мечтаят и създават така хиляди нови светове. Така пространството се разширява и става хармонично и красиво. Децата рисуват света с чудни краски и създават вълшебни рисунки. Всяка тяхна картина отразява една мечта. Това са най-скъпите и най-ценните картини. Те претворяват красотата, сред която живеем. Вселената е такава, каквато децата искат. А цветята, а дърветата и нашите приятели, съществата около нас, отново тихо питам. Това сме ние, звездите, но долу, на земята, близо до тебе, когато ти ни обичаш, ние живеем за тебе. А децата знаят ли това? Рисунките им за това са толкова красиви, защото децата ги изпълват с техния живот. Когато се грижим за тях, децата, ние се грижим за целият свят и за Вселената. Тогава има мир. Тогава се създават най-великите песни в чудна хармония, които звучат в пространството около нас. А мога ли да си пожелая да има мир? Благодаря ти. За това дойдох при тебе. Нека има мир.